Ей, та пак. Ти тук кога, бе? А? Баде, Ще говориш, баде, че Люков, се моля бие. те, пусти ме, баде. Но майка- Не мога, дишаме. Добре ли си вече? По-тихо, че татко спи оттатък. Отиди ме нали една чаша вода и после ще се разправям за теб. Ти нормален си, ме изплатира, маняк. Но сега искаш да налиеш на мълчи, чаша сега вода, искаш като вода, по-тихо, цялия ти обед. казваш, че татко спи, бе. Аз си нещастника, пак ме експлатира. Кой си се разбъскали, бе, лайна? На кой ще намериш и тук, бе? Отваряй терасата за проведря. Отваряй. Ти ще объсна с тази чаша там, бе, а? Кой те кара да стоиш с тази чаша там, бе? Татето и само иска да прави някакви неща за Пак него, ти, е. И тати идва да ме дочи само и после ме отвиня за някакви работи и почва и иска Татко, да той получи лъжи, вода, бе. Това не е вярно, бе. Стига лъгъл, ей. Дръж ми чулата, бе. Дръж ми чулата. Колко пъти аз? А? Колко пъти? Колко пъти с тебе се разправям да не го експлоатираш така, бе? Бе го така наказвам. Върни ми чулата и ти, бе. Заминавайте с него, бе. Само да съм чулгък. Ще въздъритам, ви казвам. Ова е една мръсни.